Здравейте, днес ще играем в един DS2 сервер, къде се респаунваш. Ето, един го убих. И както виждате, съм Galaxy Killer. Ето, това го убих, този флаг. Ето тук, когато влезнахте, беше един, сигурно вече се събудил. И сигурно сте видели, че много не говоря, не ми се говори. Слабо говоря, не че не говоря. Баси моя с този снайпер е велик. Отивам при него. Той е на ярд. И както виждате, изчакайте малко. Така. Ето тук пък. О, той е от мой. Така. Нещо много ми лаги. Но пак си ги убивам. Оп. Не можех да изтърпа 4-1 съм. Значи те са ботове. Защото едни му убиват много бързо. Трябва вече си взимам калашник, защото по-хубаво. Отивам при моя брат. Опа, той ме спаси. Ще чакалим. Няма да правя много такъв сервер. Много дълъг. Това. Само леко така, 10 минути. Опа, надарих на хед. То от мене бе, от мен сте бе. Му стреляш бе. Така. Дум. MOB. Я паем. Така ли ще правим? Оп, мерси брат. Това ме свършиха патронките. Ей, плеерс. Това ще го убия. Аре бе. Много бързки работи. Какво ги правим? Уоу, то е много добър, то от мен е много добър. На ваши вилаги. Ще ги почвам с... Ще ги коментирам на 480 на место на 720. Така по-бързо се коментират. Как ги прави един мой приятел. Това го би с ножка, сигурно би лавка. Бах, това сигурно някакъв хакер. Ще го следа един. Така. Ще отида тук на. Значи players. Това е някакъв тук. Нямам само мене да гледаш, бъде имам нет следни. Nothing stoppable, motherfucker. Тук се бият. Мали, не мога ги убият тези тифлеци. Така. Един го убих. Втори го убих. Това. Така.
И съм си на 100. Баси на убарите. Опа, Наско ме изби. Ооо! Малко ми лаги като снимам. Така. И това мисля, че ще бъде за този епизод. Само да видим. Когато ме убият, тогава ще спра епизода. Това от мен. Леле, нашата квиз. Уоу. Само ние удреме, бе. Хора. Аз стига, бе. Бахте, топ бахтове. И както виждате, има различни ножове, като в Деатрън. Така, той от мен. Колко става? Всички имаме на Б, си имаме са на А. С това ще взема бързия нож. Така. Както и он е със стил. И като гледам, старахме голема нация. Опа! И това беше за мен, за днес. Дано да ви хареса. Опа! Изчакайте само малко. И тук ще пъкне още един. С 15 патрона ще го убия. И да. И го пребих с дигъл. И това беше от мен. Довиждане.